За четвърта поредна година община Камено организира фестивал на домашното вино. Производители от региона имаха възможност да представят последната си реколта, като сомелиер оцени най-добрите от тях. Десетки производители на вино в региона представиха последните си реколти от червени вина. Повечето от тях споделиха, че 2019 година е била изключително благоприятна за винопроизводителите, тъй като гроздето е било изключително качествено. Гроздето озря, дори имаше повече захар от необходимото. Като цяло виното тази реколта ще бъде добро. Много добро ще бъде. Беше много добра. Гроздото беше малко като количество, но с много добри качества. И според мен тази година всички грозда в нашия регион станаха, всички вина в нашия регион станаха. Оказва се обаче, че не само добрата реколта е важна, за да се направи добро вино. Нужни са и други малки тайни. Писал вино за правилът, човекът трябва да е позитивен. Някакси има такива неизяснени неща, от това зависи. Намусен човек, тъжен, обременен, няма да направи хубаво вино. Каквото и да му дадеш гроздик по качество, няма да стане. Трудна бе задачата и на сомелиера Ирина Генова. Тя трябваше да оцени напитките и да излъчи победители в конкурса. Оценявам домашните вина на община Камено от 4 години, т.е. това е четвърта година и долу-горе знам какво може да ми се предложи. Региона е такъв, че се отглежда най-вече Мерло. Отчасти Каберне. Състезават се червени вина, аз ги оценявам на цвят, бистрота, вкус, послевкус и общи впечатления. Може после да наблюдавате как го правя и в момента, които съм оценила, са много хубави вина. Явно реколтата е била добра, въпреки че не много обилна, имало е добра захарност и смятам, че ще бъде много силна конкуренцията. За доброто настроение пък на жителите и гостите на Камено се погрижиха фолклорните и танцови състави.